Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем в ролплей сервера Turbo Squad. За хората, които ме гледат във Facebook, знаят, че редовно стримвам в сервера, но реших да пусна един запис, докато не стримвам и се получи това. Преди да го видите обаче, не забравяйте, че ако искате още такива клипове, счупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% от отстъпка на игрото ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в 10.BG. И нещо изключително важно, днес ще бъде последният стрим за този месец. Реално до другият остават 3 дни, така че няма да има кой знае колко голяма почивка за мен, но все пак да ви кажа. Та, започваме стрима и аз не знам кога ще кача още един клип, в който ще ви напомня. Ще играем Minecraft в нашия сервер, където играем с Ивчо, Чичака и Болния. И след това ще играем Fortnite, може би с Ивчо и Чичака. Ще видим как ще се случат нещата. Все пак, отново повтарям линк в описанието. Очаквам ви на стрима и приятно гледане за сега. Добре, господа, готов съм. Мога да записвам. Алексей Павлов, може да запишеш. Алексей Павлов? Да. Алексей Павлов. Добре, $300 дължите. Благодаря. Ще ви очакваме. Естествено. Кой? Лек ден! Ние отиваме да зареждаме още стоки. О майко, айде. Не го познавате или... Да, има кюфтета, момчета. Кюфтета заредили. Ще има, има. Заредили сме. Само ще помоля... Къде ще ходим, бе? Господина след мене, ако може да слезнете. Аз ли бе? А не! Сгони така! Удари, удари! Хайде! Дръж! Дръж! Този бус знаеш колко пари струва, бе? Да го удара ли? Да го удара ли, колега? А, ето! Хайде! Не! Запай! Той падна, карма. Извинявам се. Шамар, искаш ли са? 300 лева за стеклото. Ай. Имам 44 имам. Ей, там е банкомата. А, банкомата няма нищо. На минус съм. Дай тия 44. Не бе, мани. Не бе, вижте сега. Аз познавам един монтьор, мога да го извикам да оправи бус. Той ще кара нас да плащаме. Да нам се обадали. Никой не викайте, давайте да се махаме. Дайте, че той ще поводе, ако не му да даме кюфтета. Аре, идвай. Айде на кюфтетата. Идвай. Колко кюфтета искаш, малък? 69. Ти малък ли си, бе? Не, не съм, бе. 24 съм. Викам... Има психически отклонения. Той малки е звънал и на високоговорител за това. Айде път на дамите. Айде, след тях бременните. Деле ми беше за първи път. На парти ли отиваме са? Затвори задната врата, бе, черен. А, не съм. Айде. Ти порождение ли си черен? Ти порождение ли си черен или не си се къпал? Позная три пъти. И двете. Познах ли? Цял ден стоиш с мене на патрул, нали? Букък. Тъжно! Няма избор. Прав си. Чакайте малко, аз само да попитам, вие полицай ли сте? Не. Аз съм си човек, съм си. Ама тогава за какъв патрул става въпрос? Ей, съм... как какъв? Аз съм горски рейнджър, по принцип. И ходя на патрул. Аз пък съм Power Ranger. Аз съм чул, че тук е... Ти му слагам каската и гледам какво сте. Power Ranger. А метал фетамин не взимаш? Не. Кво е това? Той си е надрусан по природа. Ти не се обажда, ма умник. Не, защото съм чул, че тук метамфетаминовите наркомани и Power Rangerите им взимат визите. Не, няма такова нещо. Аха, добре. Аз само да попитам, как успяхте да постигнете този цвят на автобуса или... Аз го боядисвах. Не питай. Една нощ цялата лепих стикери и го боядисвах. И после отгоре минах и се изпиках и то стана перфектно. Да. По принцип... Малко на пръски. По принцип беше черен автобуса, ама... Държа...
че ако урината ви е с такъв цвят, трябва да посетите доктор. Не, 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 виж, има пръски, пръски има. Пък, да не виж, мога да го покрия това цялото само пика. Знаеш ли къде е друга да има пръски? И изведнъж изчезна от буса. Абе, той е малкият, къде изпадна, бе? Е, дано да умрял. Киваме за кюфтета, ама то с дето ти е. Кой бе? Кой изчерпи кюфтета? Ех, кой? Колегата. Стъпно, че черния. Вие сте го взели това за мезе, ш**. Особено тебе, капоне. Е, са на Сергията. А на Сергията продава ли с**? Товари. Може и да се продава. Мога да намериш айшето, ето какво даде в левия гъл. Не, не, ще фана някоя болест. И много е възможно. Къде е този малкия букук? За какво карали тук? За какво хъбих нафта? Не, не, аз ще взема кистета. Ше, капоне, ела ти покажа къде е майка ми, ела. Тук в това фризера ли? Ето къде е майка ми, ето къде е жена ми. Чакайте малко, стойте. Стойте да си поръчам един прекрасен бургер. Имаш ли му номера, бе? Стой, няма му. Ви мушнах в джобчето 5 кистета. Да, усетих. Стойте, аз искам да си поръчам нещо специално. Какво искате да си поръчате? Леле, от това нищо не си поръчвай. Ами, аз по принцип... И така и мене ме заболя сърце. И мен така ме заболя сърце. Букук. Ами... Ей, станах диотолист заради тебе, бе! Изгубих цветовете! Ах, ти така, ама заради мен или... Чакай малко, бе. Не. Да бъда... Отиде да дегустира алкохола, де сме взели за партито и... Малко е пинал. Пуснал съм миск в съда. Айде, кмета ли ще съдиш? А, не, бе. Айде, аз ако ми подпиш, мога да дойда като свидетел. Не ми трябва, аз имам свидетел. Ама аз мога да лъжа свидетелство. Ма лъжа свидетелство и колкото искаш, ти дори не си присъствал на мястото. Именно, обаче ако ми подпиш, мога да съм присъствал. Обаче моя свидетел може да докаже, че ти не си присъствал. А, така. И как ще докаже? Много лесно. Какво става? Там имаше и журналисти. Абе, може и да си причага да го... Ей, малумник! Мамо, какво са, бе? Майко! Това се е напълни остатък. Какво искаш? Да ми ядеш. Какво? Да ми ядеш, кебабчето, да ми ядеш. Аз не обичам големи. Абе, то беше ли на аукциона, бе? Не знам. Ето. Аз ли? За мен ли? Аз не съм тоя. Значи, тоя си има и чувства, между другото. А сърце имаш ли? Какво? Сърце имаш ли? Ами, имам. Е, имай си го, ние това за нищо го нямаме. Да, така е. Що? Е, защото е на това тук сърцето направо му го правим пения. И ден и ми нощем. А твоето... Еми да, защото той е черен, а ти си дебел, нормално е да сте с разбити сърца. Еми, федерата всичкото отгоре. Еми, всичкото отгоре. Ти първи ми пипна за дубето. Не е така. Пиперков беше първи. Айде, по дупето. Аз... Знаех си, че не трябва да се качвам в розов бус. Аха, твое си желание. Той пише 100 подстрани дори. Еми, да. Айде ви повозим още малко. Айде, да те воза на нещо друго, искаш? Айде, почнахме да се возим. Колега, къде ще го возим тоя? Не знам. Къде има легла? Така и легла почнахме да търсим. А на яхтата с буса ли ще отива? Не, с кораб, частен кораб. Вие с какво занимавате, бе? Не бяхте ли някакви Power Rangers патрулиращи? Същите. Ей, какво е, то не пречи? Пари за част, е, колега, стой, върни назад! Какво бе? Е, в тоя тук басейн и на тоя фон е потънал Титаник. Тук са снимали филма. Ще да го изценираме. Айде! Ама не с буса! Що? Ние мога да изкараме после, бе, споко. Добре, давай, кой ще е Роуз, кой ще е Джак Даниелс? Абе, какъв басейн, бе, това е паркинг, бе, малумник. Абе, на басейн мяза. Басейн си ти.
Ах, момент. Чакай, не, аз съм Роуз. Колега. Аз пъл ще ви записвам, чакай. Ти пусти музиката, колега от буса. А, да, е, сега ще я пусна, стой. Love can touch just one time and one time. I don't know the text. Я да ви видя какви сте глупаци. Колега, хвали ме! Колега, хвали ме! Сега! Love can touch just one time. My feet! Папа ще ви стана! Майко. Леле, тук да няма камери да ни снимат. Ай, ще ни дадат по новините. То ние сме в студио, ако няма камери ще се работи. Айде да потегляме. Айде, къде отиваме? Трябваше да извикаме някой с една пожарна да ни прави вълни. Трябваше колегата да се изпикае, той... неговото е като вълна. Айде! Тук бяхме с бус. Викай механик да го пари. Я пробай ти. Аз да пробвам. Не бе, то е другия мод. Айде, аз не мога да се кача. Еми, не видиш, че съм пред тебе, как ще се качиш? Майко. Дай напред, бе. Можеш? Пърсвам. Слези, аз да карам, че си не мога караш. Вчера го разбрахме. Още ме боли главата. Слези, ти казах, бе. Той друго се боли, но не се оплакваш. Ей, шибаняк. Слизай преди да съм те разстрелял. А, тук... ти откъде имаш пистолет, бе? И нали съм Power Ranger, бе? О! Гледай, бе. Браво! Ще те гърми. Слизай. Ама аз имам пиштол. Айде, добре бе, айде. Базикам се, бе, това е електрошок. Абе, леле, м***. Аре, бе, тебе, вулана не те харесва. Ти ще беше да се качаш, да. Ай, между другото, аз преди си изпиках на седалката, ма си трябва. Майната му. Той е без това, така си мирише. Така че няма проблем. О, така ли? Еми, не че, мисъл. Аз говоря за буса. Ние ще трябва да минем през автобивка, че това бус вече не мирише. Да мирише както мирише вчера, като го взех. Това минем за осък пустеца. Аре, излазайте. Башката на Титаник ще го прави. Къде? Чай си взема камерата. Къде ще го направим? Слезни и там долу ще покажа. Слизай. Значи аз... Колега, къде е камерата, бе? Нещо, някакъв израстък имаш на рамото. Кое ти е лицето, кое ти е камерата? Нещо много черно. Майк ти, бал! Да не ходиш при рибите. Ти ако паднеш при тях, те ще се оплашат. Еми именно, ама от те. На къде са, бе? Операторе? Ей тука, на светлината. На светлината? Ей тука заставаш и разперваш ръцете и пускаш музиката. Правим една снимка за сайта и готово. Ама чакай сега, ние ако ще се снимаме, че трябва да ни платите. Мора! Ние сме платени актьори, не сме безплатни. Вие трябва да ми платите на мене, бе. Сега аз ви развеждах из града. За какво ти плащаме? За дето ти ни снимаш и ще ни правиш пари на наш град. Камера, върни! Аз съм бил режисьор, бе. Така бе, черният ти, приятел. Ми се разсърди. И отзад моля, бле, зло. Абе, отзад, що не може да се влиза през задната врата? Що ти е висока, не може да се качиш на стъпенката. А, да бе. Аз съм атлет. Аз ще съм като... като такова. Като талисманче. Да, като талисманче, давай. Дай поздрав за господина, който ни е гост. Поздрав. Поздрав, да. Пусни нещо на кондио. Ури!
Най-добрата реклама! Да! Нали знаеш, че ако не види началника, ще ни екстрадира от града. А, Капоне? Знам! Дай ти погава да карам. Не, не, не. Мини през болницата. О, разбира се. Мале полицай! Ей, си еба мале. Не ни видя. Та е добре. Ама аз съм пуснал аварийки, реал. А ти си пуснал аварийки, не ти дава никакво право да вози човек напред. Леле! Те умре. Чакай да го видя, живем мъртъв, ле. Е, ти мина през него с автобус, е. Чакай да го видя. Ка стана, бе, Капоне? Искаш и кифтета, получи кифте. Цяла пържова. Леле, леле. Майката ме, и да викам доктор. Ело ще го закараме, ние сме близо. Майко. Докторе! А, атака, какво стана? Да повярваш, какво стана? Айде... То се вози на предния капак на един розов автобус. И както се возише на предния капак, се подхлъзна, падна и автобуса мина малко през него. Ала, момче... Мале, какво правите, бе? Жив ли е то още? А, жив е, май. Не знам, доктор му прилага някакви много странни хватки. До... ам... Не знам какво ще ти дадат. Няма значение. Доктор! Добре ли си, ама умник? Милер, ако поеме... Не, добре, не, добре. Милер, айди, Милер. Не, добре! Не, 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 не. Не, го е. Той бе иска си... едното. Бе, може го. Какво стана, Капоне, обясни ми? О, Капоне, искаш да отидеш пак без заснание, обясни ми какво е станало. Добре, няма въздух, момчето. Корема! Кубата ми мина през корема! Ах, саде. Кубата ми мина през корема, ако трябва прав така. Той е така, там, като човека ми... Дай ми кислородна маска! Корема му с гума! Дай ми кислородна маска! Франц! Въздух! Дишай, дишай, спокойно. Капоне! По-добре ли сега, Капоне? Всяка се ревеш. Буквално не ти излезе въздух, всяка се ревеш. Капоне, ти си здрав човек. Капоне, здрав човек си. Кажи А. Б. Бърка си гъз. Капоне. Ай, добре сега. Ти го впей, че му стан. Айде. Всеки момент, чакай, чакай. Слави, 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 кажи, ама, самолета е два. Казах ли ти? Гавно с трупа. Не бе, той не е труп, е жив си, бе, нищо му няма. Как си, бе, Капоне? Боли ме корема. Кое те боли корема? Мина гума през него. Виж сега, виж сега, има една добра страна.
поне на ти работа няма да спадне още 10 часа. Слушай сега, значи трябват ни две банки с кръв. А положителна. А положителна ли е, бе? Да, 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 а положителна. Искаш ти да дариш. Ама, ама стига сега, виж сега. Ти донеси банката с кръв. А, да, и аз ставай, бе, малумник. Не, можеш да ходиш. Не, ще го носим направо. Добре, чакай да го си го взема. Добре, ма нека стане първо. Аре, стани, бе. Леко. А, е така, дай, фани го се. Как искам да го фърля на земята. Настъпил си пак, доктор. Доктор, оставете го тук да полежи малко. Вкарайте му двете банки с кръв да прелива там, да не му стече кръвта. Оставете го да лежи. Най-вероятно ще се оправи. То няма какво друго да направим. Тия плуващите ребра. О, най-после. А, да ставай, ти видим да си дворе. Стави и да ми пасе с 100 бона. Айде. Аха, 100 бона. И тук кръвта е скъпа, бе. Абе, докторе, що сте взимали банки кръв, като гледай колко кръв е изтекла тук, що не ми я събрахте обратно? Сега ни подпиши тук долу. Господин Ал Капоне, 5 бона. Нямам толкова, бе, колега. Не, не, аз се възикам да се безплатна, айде. А, мерси много, айде живи здрав. Избашете си кръвта. Не можем. Леле, майко. Тя залепна, твоята кръв е велика. Точно така. Айде да си дам спрят. Жив съм, бе! Повече да не си се качил преда на капака, защото ще пребя аз. Я! Къде беше, бе? Бе, тука, отзад под седалката. Ами, някакви дрехи намерих и се преоблякох. Але, майко, ние какво преживяхме с колегата, като сън беше. Изярахме ти кюфтетата обаче, докато се преобличаш. Изобщо не те чувам. Нещо ти става с гласа. Изярахме ти кюфтетата, докато се преобличаш. Мамо! Той е пак се скри под някоя седалка. Няма да го търсим. Вау. В никакъв случай не очаквах да се стига до болница. Но уви. Знаете. Аз не пропускам да мина оттам. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!